Счупени пейки, изкъртени чешмички, повредени люлки са само част от нанесените поражения на детските площадки из целия град. Трябва да се обърне особено внимание за превенцията към тия детски площадки. Общината хаби много средства, много пари и тук трябва и обществеността да помогне да се спрат тия вандалски прояви. От малко над 100 детски и спортни площадки в града, 27 са под видеонаблюдение. Вандалските прояви при тях били най-малко, но все пак съществували. Тъй като знаете, че няма как да публикуваме и да пускаме снимки или пък заснети лица, когато са непълнолетни, затова ще ви го покажем на вас, да видите отношението на някои деца към това, което е изградено. Видеозаписите се представят в полицията, оттам издирват хулиганите. Нанесените от тях щети се покриват от родителите им. Въпреки това ежегодно общината се харчи с около 80 000 лева за ремонт на почупено имущество. От огледа до сега насякъде има дребни ремонти. Вече започна поетапната подмяна и на остарелите и почупени опасни парзалки.